Луи. Аз те уча как да рисуваш лекота, да рисуваш е чудесно и дори е много лесно. Искаме рисунка, Луи. Първо цвят да изберем и започвай смело с мен. Тук магия сякаш става, виж картина оживява. Искаме рисунка, Луи. Гледай ти сега, колко лесно е това. Хайде да рисуваш с мен. Направи за нас рисунка. Искаме рисунка, Луи. Луи, нарисувай ми прасе. Мога ли да ги взема? Мога ли? Не трябва да ги пипаш, Йоко. Отново! Не пипай това, не пипай онова. Ето ви и вас. Здравейте, приятели! Здравей, Луи. Здравей, Йоко. Искам да събирам гъби, но Луи не ми дава. Разбира се, Йоко. Трябва да си експерт, за да събираш гъби. Защото някои гъби са отровни. Отровни? Какво значи това? Това значи, че ако ги изядеш, ще се разболееш много. Много, много болен? О, как ми се зави свят! Слушай, Йоко, аз знам кой може да ни помогне. Той е специалист, експерт по гъбите. Не мърдай, ще се върна. Още гъби! Тук съм. Сега, приятели, ще нарисуваме прасе. Прасе? Прасето експерт по гъбите ли е? Ще видиш. За да го нарисуваме, започваме с зурлата, като смачкано сърце. Какво е това? Зурла? Така наричаме муцуната на прасе. Ето, ти служи двете ноздри. Ето така? Перфектно! Рисувам линия нагоре. След това едно леко закръглено ухо. След това линия за главата. И второ ухо. И след това една линия за зурлата му. И аз? Ще нарисувам устата с голяма усмивка. И двете му очи. Ето, това изглежда като праслешка глава. Сега остана да направим тялото. Аз рисувам гърба му. И след това слизам за краката му. С по два големи пръста на всеки край. А аз ще направя стомахът, както и предните крака. Та-да! Но му липсва нещо, за да е истинско прасе. Зурла, две уши, крака, но не, аз не виждам какво. А вие, деца, ще познаете ли? Да! Къдравата му опашка! Разбира се! Къдравата му опашка! Готово! Сега трябва Да я осветим! Здравейте, приятели! Казвам се Пърси. Здравей, Пърси! Значи, би ли ни помогнал да наберем малко гъби? Да, очевидно си голям експерт по гъбите. Да, разбира се, но аз знам само един вид гъби. Най-добрият сорт. Трюфелите. Ще ви ги покажа. Трябва да търсим по земята, душейки, защото трюфелите са под земята. Под земята? Господи, сигурно трудно се намират. Не и за мен. Аз усещам миризмата им. Ето. Трюфел. Това мирише вкусно. Колко са вкусни. Трюфели. Колко ги обичам. Луи, Пърси ще изяде всичките трюфели. Не се
се тревожи, Йоко. Имам една идея. За да го нарисуваме, започваме с зурлата, като смачкано сърце. Не забравяй нострите му, за да може да надушва трюфели. След това продължаваме нагоре. Рисуваме едно ухо. След това линия нагоре до главата му и второто ухо. Най-накрая обратно до зурлата. И след това устата и ушите му. Сега остана само тялото му. Правим гърба му. Перфектно! След това слизаме за краката с по 2 големи пръста на всеки. След това коремът и другите крака. Не забравяйте, че за да изглежда като истинско прасе, му трябва и къдрава опашка. И след това ще го отцветим. Както си решим. Здравейте, приятели! Казвам се Чарлз. Здравей, Чарлз! Ще ни помогнеш ли да намерим трюфели? Разбира се, веднага. Ето го, първокласен трюфел за вас. О, благодаря! Благодаря! Ще ни хареса! И ако искате да нарисувате прасе, опитайте! До скоро, приятели! До скоро виждане, Луи! До скоро виждане, Йоко! Луи! Луи! Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков.